Въпреки първоначално заявената подкрепа, Българския демократичен център не се включи в подписката, тъй като били съгласни само с част от мотивите. Все пак обаче в подписката има повече имена от тези, които поискаха разискванията за турските ваксини на Москов. Вота е срещу цялото правителство. Все пак министъра предлага, но Министерски съвет гласува цялостната политика, така че вота е срещу цялостната политика. Срещу това управление, което трябва да си ходи. Може би ще изясниме къде е разделителната линия и за тези, които хем са във властта, хем се титуловат като опозиция. Вота на недоверие е форма на диалог между управляващи и опозиция. За съжаление, крайна форма, но така или иначе надеждата е да има корекции в този сектор, защото политиката, която се води, според нас е изключително неправилна, несистематизирана. Командно-административният подход, който се налага в този сектор в продължение на година и няколко месеца, е вреден за български граждани. От гледна точка на лишаване на една голяма част от български граждани, на осигурените лица, от достъп до здравеопазване. От друга страна има две бариери. Една структурна бариера в лицето на така наречената национална здравна карта и от друга страна функционална бариера с така нареченото постановление 57 на Министерски съвет, което ограничава финансирането на лечебните заведения. В този смисъл няма как българските изпълнители на медицинска помощ, българските лекари, специалисти по здравни грижи да бъдат доволни, да могат да работят спокойно. От друга страна българските пациенти също са притеснени. Разбира се, тук мога да прибавя и проблемите с лекарствената политика. Ние внасяме вота с надеждата той да бъде подкрепен. А дали ще бъде подкрепен или не, това вече ще стане ясно след дебатите и след гласуването. Но при всички положения ние искаме да има корекция в провежданата политика, защото тази политика е вредна за българските граждани. Председателят на парламента Цецка Цачева трябва да насрочи дата за обсъждане в пленарна зала.